Добър ден, Седев. Добър ден. Знакът на средина ще е. Оцена бъде има се седмица. Това бе. Заедно да направим по-добро заведението, да ще се можем да бъдем криза. Ще имаме план. Двете дни ще започнем да видим след. Опозицията беше така. Да, опозицията стандартно. Мислам дека беше организирано се. Се държаше от едно ниво, от това ще го видя. Направи предпълно да завършим, ако ще е редно. Колко е германската министра? Дойде предпълне. Германската министърка за Европа и по-това дойде като председател от Пендаровската. Ще го 14. Това е вече. Добре, ми да се.